И здравейте на всички от YouTube, аз съм HD Game и днеска ще ви покажа как да изтеглите Resident Evil 5. Така, който не знае тази игра се разказва за... Пак е именно... как да ви го обясня? Все едно както и да е. Играта е кооп мултиплеер или да. Мултиплеер е играта, може да се играе, може и синглплеер. Така, първо влизате във вашия браузър, отивате на каталог игри, само ще изчакате, защото аз го пуснах, ама то... чакайте малко. Отивате нали в Замунда. Така. Отивате нали в Замунда. И айде да. Айде да. Така. Ще спра клипа докато, в смисъл, ще го пауза. Докато отида. Така, ето ме. И да, както виждате, фак, да, ето. Все едно. Ето Resident Evil 5. Тук има и 2, има и Resident Evil 5 за Xbox, Resident Evil 5 за Xbox 360, Resident Evil 5 за PC и тук много различни Resident Evil. Да. Тук може да си ги разгледате. Тук са препоръчителните, но вие сваляте ето тази. Ако искате, като моята е мултиплеер. Така. Нали го сваляте и както и да е. Ако искате гасите интернета, аз го гаса. Така да върнем Resident Evil. Опа. На място си, както виждате, има и гаремонт. Така, нали отивате и натискате тук. Това да го спрем за малко. Но задължително трябва да имате Demon Tools. Да. Трябва да имате Demon Tools. Той се сваля от zamunda.net. То конфиш, какво прави тук? Аз не съм свалял никакви такива. Да. Трябва да имате Demon Tools и отваряте си Demon Tools. И слагате слагате Resident Evil, е така го поставяте. Добре, бяга бе. Слагате го тук и го поставяте. Натискате върху него. Нали, аз няма го натискам, защото не ми се такова. Не ще ми се такова, ами просто ще едно както е. И нали ще имате само е това. Вие го натискате. Айде бе. Нали го натискате и това ще ви излезе него. Монтиране на образа. Между другото PD може да снимам. И run setup exe. И да, вие знаете сигурно как ще инсталирате игри. Надявам се да не сте толкова сено както я. И това беше от мен, аз бях HD Gamer и чао!